Уважаеми колеги, предстои симпозиума на Сандоз, на който тема ще бъде Волсартан. Това е медикамент, който много добре познаваме от години, използваме, видели сме неговите качества, успели сме да сравним и ефектите, които постигаме при хипертонията с него, с другите медикаменти. Както имаме голям опит в използването на неговите комбинации с калциев антагонист и диуретик. Все пак да си спомним данни от най-големите проучвания, в които Волсартан доказа своите ползи. Включително и като цифрово изражение. Слайдовете обаче не напредват. За Волсартана всички много добре знаем неговите ефекти. Ангиотензин 1 блокиращите свойства и вследствие на това какво се случва, както и за ангиотензин 2 рецепторите с последващите ефекти, които имаме. Няма да се спирам на това. На практика искам да ви представя данните, които имаме от проведените изследвания. В случая става въпрос за 24-часовото амбулаторно проследяване на артериалното налягане при пациенти с хипертония, като тук е сравнена дозата на Волсартан 80 мг дневно с Лозартан 50 и Телмисартан 40 мг дневно. Виждаме отделно за систолното и диастолното артериално налягане. Каква е ползата? Каква е средната редукция на артериалното налягане? Минус 10 за систолното артериално налягане и за диастолното съответно минус 9 милиметра живак, докато при другите медикаменти това намаление на кръвното е по-малко. Съответно, няма движещи се слайдове, но пък зареждането всъщност е много сложно. И не знам по какъв начин да преместя следващия слайд, който е за показано в същото проучване дневното и в последващия слайд нощното артериално налягане, като понижението за дневното артериално налягане е по-голямо, отколкото това за нощното, за систолното. Да. Точно това натискам. А трябва да задържам. Не задържате. А да не задържам. Добре, това е. Да, стигнахме до слайда за нощното налягане, като тук отново виждаме тази разлика в полза на Волсартан 80 мг в дневна доза. В проучване, което е проведено с пациенти, освен с хипертония, които имат имплантиран стент и са проследени в времето, 6 месеца, е установена, че честотата на рестеноза, както и на реинтервенция, е значително по-ниска при пациентите, които са приемали Волсартан, в сравнение с плацебо. И редукцията за рестеноза, за инцидентите с рестеноза и реинтервенция е 50%, съответно за реинтервенции 58%. Това е едно друго проучване също с пациенти с имплантиран bare metal
стент и остър коронарен синдром, като тук ефектите са сравнени валсартан спрямо АЦ инхибитори и отново не само с плацебо, но и тук имаме доказана полза при лечение на хипертонията с валсартан 80 мг. Резултатите са от Valvase Trial, като виждаме при всички пациенти има определена редукция. Отделно пациентите са анализирани с остър коронарен синдром, отделно диабет, стабилна стенокардия, като определено тук имаме полза на валсартан пред АЦ инхибиторите. По-нисък е процента на големите сърдечно-съдови събития при остър коронарен синдром, получавали валсартан 7% при валсартан, при АЦ инхибитори 26%, като разликите се обясняват с разликите между АРБ и АЦ инхибиторите по отношение на възпалението, активацията на неутрофилите, на брадикинина, селективната ангиотензин 2 рецепторна стимулация и апоптозата на гладкомускулни клетки. Валкерт, това е едно голямо проучване, на което последователно ще разгледаме ползите при лечението с валсартан. 24% е редукцията на честотата на първата хоспитализация за влошаване на сърдечна недостатъчност. На графиката са представени кривите при валсартан и плацебо, без по отношение на липсата на инциденти, като тук имаме 13,2% редукция на този риск при проследяване на 24 месеца. Комбинирания краен критерий всъщност е обща смъртност, сърдечен арест с ресусцитация и хоспитализация поради влошаваща се сърдечна недостатъчност или пък венозно приложение на вазодилататори и инотропни средства. Същото проучване, като тук е представена редукцията на риска за хоспитализациите с повод сърдечна недостатъчност, имаме 27,5% редукция. Валсартан в това проучване демонстрира и подобрението на вторичните крайни цели, като тук имаме подобряване на задуха при усилие, умората при пациентите, отока, както и хриповете в сравнение с плацебо. Субгруповият анализ в това проучване показва, че валсартан понижава смъртността при пациентите с сърдечна недостатъчност, като тук имаме 44% редукция на този риск при проследяване 30 месеца след рандомизацията на пациентите. Валсартан има и полезни ефекти върху структурата и функцията на лява камера. Забелязваме едно повишаване на фракцията на изтласкване във времето, като същото време имаме и намаляване на теледиастолния размер на лява камера, който тук е оценен като индексиран показател. Честотата в това проучване на предсърдно мъждене е понижена с 37% в рамките на 27 месеца от проследяването на пациентите на лечение с валсартан спрямо плацебо. В друго проучване, Навигатор, е представено значителното намаление на случаите на захарен диабет при пациентите, които са лекувани с валсартан спрямо плацебо. Тук имаме изчислена 14% редукция на риска,
като периодът е доста голям, 6 години проследяване на тези пациенти. Във Валю валсартан демонстрира понижаване на риска от новопоявил се захарен диабет спрямо амлодипин. Това са доста голям брой пациенти, като имаме 23% понижение на риска в групата с лечение с валсартан. Марвел. Тук имаме сравнение на валсартан 80 мг и амлодипин 5 мг по отношение на албуминурият. При проследяването на тези пациенти след 24 седмично лечение е установено, че имаме намаляване на процента на пациентите с албуминурия. Всъщност процента им с норма албуминурия е по-висок при валсартан в сравнение с амлодипин 5 мг. Тук са обобщени резултатите от проучванията с валсартан, за които стана въпрос и на които беше представено, на които бяха представени резултатите. Като тук бих добавила и резултатите от японското проучване на терапия за хипертония, коронарна болест, сърдечна недостатъчност или комбинация от горните. Валсартан спрямо не АРБ лечение. И тук имаме понижение с 39% на риска за обща смъртна заболеваемост, 40% понижение на инсулт или транзиторни исхемични атаки, намалени са хоспитализациите поради сърдечна недостатъчност и хоспитализациите поради ангина на пациентите, като тези редукции са значителни. Също така Марвел, за който стана въпрос, и още едно проучване, при което има установено понижение в систолното артериално налягане, по-голямо при комбинацията валсартан хидрохлорокиазид. В това проучване е регистрирана значителна промяна, намаление на високоспецифичния ЦРП, той като маркер на възпаление може да бъде използван. И един обобщен слайд с един вид мета-анализ на базата на данните от редица проучвания, представени тук, виждаме, че спирането на терапията при АРБ спрямо АЦ е значително намалена, т.е. АРБ имат голяма полза в сравнение с АЦ инхибиторите по отношение на този показател. И имаме едно поддържане на лечението. Пациентите по-стриктно приемат този медикамент. В комбинациите валсартан-амлодипин имаме още по-изразена редукция на артериалното налягане. В това сме се убедили в практиката. Тук са представени кривите на средните нива на систолното артериално налягане при лечение с амлодипин 10 мг и валсартан 160 мг като комбинация, спрямо лечението с амлодипин 10 мг, виждаме, че сивата крива, която е на комбинираното лечение, представя ни по-ниски средни стойности на систолното артериално налягане. Редукцията от тази комбинация на систолното артериално налягане от порядъка на 40 мм живак при пациенти с средни нива на систолното налягане повече от 180 мм живак като изходно са много добре демонстрирани при амлодипин валсартан комбинацията спрямо единичното лечение с амлодипин.
Това е интересен слайд с представени резултати от редукцията на артериалното налягане при различните степени на артериалната хипертония. Виждаме, че при лека артериална хипертония тази редукция е от порядъка на 20 мм живак за систолата и минус 17 за диастолното, редукция на диастолното налягане, като това понижение нараства с степените на хипертония. Виждаме, че при пациентите, които са имали изходно артериално налягане с систолно 180 и повече милиметра живак, редукцията достига 43 милиметра за систолата и за диастолата минус 26 милиметра живак. Това, което се обръща внимание и често при някои пациенти срещаме като страничен ефект, са периферните отоци при пациентите, които приемат амлодипин, като при комбинацията с валсартан този периферен оток е значително по-нисък, 5,4% спрямо единичното лечение с амлодипин, 8,7%. Именно комбинацията с АРБ на калциевите антагонисти всъщност намаляват този отток, поради това, че АРБ дилатират и артерии и вени, за разлика от калциевите антагонисти, които дилатират артериите, като оставят вените в констриктивно състояние. Комбинацията на валсартан с диуретик хидрохлорокиазид в комбинацията с по-ниската доза 12,5 мг или 25 мг също ни показва демонстративно, че имаме двуцифрена ефективност в редукцията на артериалното налягане. Най-добрата редукция, най-голямата редукция в групата, лекувана с валсартан 160 мг в комбинация с хидрохлорокиазид 25 мг на ден. И честотата съответно на повлияване от лечението е най-голяма в тази група с комбинацията с по-голямата доза на диуретика. Валсартан хидрохлорокиазид контролира артериалното налягане при всеки един от 4 пациенти в сравнение с други АРБ комбинации, както в амбулаторното налягане, така и измереното в къщи налягане. Понижението на артериалното налягане при комбинацията амлодипин с валсартан в сравнение с комбинацията лизиноприл с хидрохлорокиазид при пациенти с хипертония е демонстрирано тук. Групата с амлодипин 5 до 10 мг и валсартан 160 мг демонстрира промяна от 35,8 мм живак за средното налягане и лизиноприл 10 до 20 мг в комбинация с хидрохлорокиазид 12,5 мг демонстрира редукция от 31,8 мм живак, промяна от изходното налягане. Така че можем да предпочетем в случая комбинацията от амлодипин и валсартан. Тройната комбинация амлодипин, валсартан и хидрохлорокиазид има предимства не само в понижението на артериалното налягане в по-голяма степен в сравнение с двойните комбинации, но намалява също така 24-часовото амбулаторно систолно и диастолно артериално налягане,
като тройните комбинации осигуряват по-висок контрол в сравнение с двойните. В това няма две мнения по въпроса. Именно тук изследването на тези пациенти потвърждава и това, което ние имаме като впечатление от практиката при нашите пациенти. Редукцията според изходното ниво на систолното артериално налягане и тук при тройната комбинация се вижда, че редукцията е най-голяма при пациентите, които имат изходно високо артериално налягане 180 или повече за систолното. Редукцията е от порядъка на 49,6 мм живак в рамките на 8 седмично лечение. По отношение на 24-часовото проследяване на артериалното налягане, можем да видим кривите за отделните комбинации, както и за единствено лечението с амудипин валсартан, амудипин хидрохлоротиазид, тройната комбинация в амудипин валсартан хидрохлоротиазид 10 320 на 25 мг и двойната комбинация валсартан хидрохлоротиазид 320 на 25 мг. Виждаме, че редукцията, най-голямата редукция е за тройната комбинация в оранжевата крива, при която имаме максималната доза амудипин 10, валсартан 320 и 25 мг на хидрохлоротиазид. Тук имаме данни, че тази комбинация редуцира 24-часовото дневното нощното амбулаторно налягане при пациенти с умерена до тежка хипертония, като графиките са съответно за отделните проследявания на артериалното налягане, както систолното, така и диастолното средно налягане. Тройната комбинация понижава артериалното налягане, независимо от тежестта на хипертонията, както и от възрастта на лекуваните пациенти. Това са резултатите от проучването Simplify, където можем да проследим промяната в средното систолно, средното диастолно налягане в различните групи с потежест на хипертония, както и в различните възрастови групи, включително при пациентите, които са над 80 годишна възраст. И тук слайда в сравнение с добавянето на валтензин към амудипин и хидрохлоротиазид, комбинацията води до по-голяма редукция на артериалното налягане в сравнение с добавянето на олмесартан. Разликата е малка, но все пак има статистическа достоверност. По отношение на ехографските показатели, редукцията на левокамерната индексирана маса, на септума и задната стена на лява камера. Редукцията е по-голяма в комбинацията, използвана амудипин валсартан хидрохлоротиазид в сравнение с амудипин рамиприл и хидрохлоротиазид. Така че нашите наблюдения в практиката се подкрепят от данните от тези проучвания, които и преди сме виждали, но някак в практиката вероятно забравяме за тези стойности и демонстрирането на тези ползи при пациентите на това лечение. И тук съм представила един клиничен случай на 57 годишна жена с хипертония от порядъка на 180 на 100 мм живак.
и лесна умора в последните месеци. Жената е с дългогодишна хипертония, която досега е лекувала с еналаприл 10 мг дневно, отрича други заболявания. Body surface area е 1,7 квадратни метра, артериалното налягане при представянето е 170 на 90, сърдечната честота е 70 за минута. От кардиограмата имаме синусов ритъм, хоризонтална позиция с неспецифични реполаризационни промени в латералните отвеждания. Терапията, която е назначена, е 5 мг амлодипид, валсартан 160 и хидрохлоротиазид 12,5 мг, като са назначени в два приема тези дози на комбинирания медикамент. Първоначалните стойности, първото беше видеоклип на движение, демонстрират една левокамерна хипертрофия от порядъка на 15 мм за септума и 11,2 мм за задната стена, като теледиастолният размер е 45 мм. Четирикохидният срез би трябвало да се движи. Имаме много лека митрална регургитация при пациентката и минимална трикоспитална регургитация. Левопредсърдният обем, който измерихме, е 30 мл на квадратен метър, което е в референтните граници. Тези показатели нямат промяна при едногодишното проследяване ехокардиографско на тази жена. Диастолната функция изходно и след една година. Това, което забелязваме, е, че вълната при първото изследване е 114 см в секунда, при второто изследване е 104 см в секунда. Тъканният доплер първоначално ни показва еприм 5 см в секунда, при второто измерване е 7 см в секунда. Съответно, отношението е към еприм за медиалната, за медиалния анулус е 22 първоначално и 14,7 при второто изследване, което това не е ниско отношение, но имаме в динамика една редукция на е към еприм. Левопредсърдният резервуарен стрейн е 35 при първото изследване и в хода на лечението стрейна е 41,7% на първата година. За лява камера лонгитудиналният стрейн първоначално е минус 18,1, при второто измерване е повишен минус 22,6% при нашата пациентка. Циркуферентният стрейн, който всъщност реагира едва по-късно, тук имаме минус 30,8, при второто измерване е 35,3%. Торзионната механика в динамика показва, че базалната ротация е минус 1,9 градуса, като в динамика тя се повишава значително до минус 6 градуса. Апикалната ротация, която е 6,2 градуса, в последствие при измерването тя показва стойност 4,6 градуса. Ако изчислим твиста Apex минус база, ще видим, че тук имаме 6,2 плюс приблизително 2 градуса за базата, т.е. имаме 8 градуса твист, 7,3 изчислен твист при първото изследване и при второто твистът вече е 10,7 градуса, т.е. значително увеличен, което пак ни заостря вниманието, че когато имаме повишен твист, все пак имаме, това е един вид компенсация за една супендокардна
лонгитудинална дисфункция. Високодозовата тройна терапия се понася добре, като спрямо двойната терапия, виждаме тук едно сравнение, спрямо двойните комбинации на валсартан с хидрохлоротиазид, валсартан с амлодипин и хидрохлоротиазид с амлодипин. Тук е мястото да сравним и придържането към терапията на пациентите, като тройната комбинация в единична таблетка. Имаме 80, почти 82% придържане към терапията, докато при отделните медикаменти, независимо, че са в същите дози, ние всъщност имаме 77% придържане към приема на терапията. Така че нашите пациенти могат спокойно да приемат, можем да предписваме тройната комбинация, вместо по-отделно да изписваме медикаментите. Надявам се, че ползите от валсартан и неговите комбинации, това, което представихме като данни от проучванията, съвпадат и с вашето наблюдение от практиката. И все пак, независимо от новите медикаменти и комбинации, които навлизат, тези комбинации на валсартана, ние продължаваме да ги използваме и мисля, че много разчитаме, много от нас, от лекарите, разчитаме в терапията на хипертонията при нашите пациенти. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на професор Кинова за наистина интересната презентация за един медикамент, който вече се е наложил в нашата практика. Колеги, въпроси към професор Кинова? Аз мисля, че всички от вас познавате много добре, както отделно валсартан, така и съответно комбинацията, в която можете да ползвате при вашите пациенти в двойна и в тройна комбинация и предимствата на ангиотензин рецепторните блокери пред ACE-инхибиторите, включително при всякакви ситуации, не само при пациенти с артериална хипертония, но и сърдечната недостатъчност, ремоделирането на лявата камера. Това са групи от пациенти, които наистина са с висок риск и тяхното потенциално лечение дава едни добри възможности за подобряване на прогнозата. Аз имам един въпрос. Независимо, че ние напредваме във времето, но може би, понеже колегите се притесняват да питат, твоето наблюдение в при приложението на ангиотензин рецепторните блокери в годините, какъв е смисълът и как се постига ремоделирането, в какъв етап, какъв период от употребата на един ангиотензин рецепторен блокер? Проучванията, които видяхме, вероятно тези ефекти започват към 6-я месец от терапията. Именно и това е минимума за проследяване на пациентите в тези проучвания, чието резултати видяхме отново. Може би, моето впечатление за валсартана е, че така или иначе стигаме до него при пациенти с упорита хипертония в нашите комбинирани терапии. По отношение на ремоделирането имаме вече достатъчно доказателства и обяснение защо това се получава. Така че ние можем да бъдем спокойни за нашите пациенти. Въпреки, че в последните години имаше доста информация за увеличаване на честотата на меланомите при пациентите, лекувани с АРБ, не само за валсартан, имаше и за други
от АРБ групата, като това съм си задавала въпроса и на себе си, че за 27 години практика от пациентите, които са на Валсартан, специално не съм видяла нито един, който да е развил меланом, поне от тези, с които съм се срещала. Но пък от моите пациенти има пациенти, които имат меланом, без да са получавали АРБ въобще през живота си. Аз също съм против тези публикации, които бяха пуснати тук в нашата преса, които не почиват на действителни публикации, защото в Lancet се излязоха също публикации, които показват, че именно лечението на пациенти с карцином имат по-благоприятен произ на тенденция по отношение на рисковите фактори и продължителност на живота, а не че ангиотензин рецепторните блоки или най-вече валтензина са тези, които променят, нали, съответно и са причина за появата на меланоми. Мисля, че всички от вас сте убедени в това приложение на тази група от медикаменти, че риска не се повишава от тяхното приложение за карциноми в тази популация от хипертонични пациенти. Така че не е това причината да спрем терапията на пациентите ни, а трябва да ги обединим, че това, което и да извадим повечето от приложенията, които са публикувани в научни списания с импакт фактор и които са с доказан происход, отколкото нещо, което е със съмнителен происход от това. Дали едно наблюдение, извършено в някаква популация от пациенти, е достоверно. Мисля, че на всички стана ясно за кого визирам, но не искам да коментирам колегите от тази клиника, която е от София. Колеги, някакви въпроси допълнително имате ли?